Еврокомисарът за реакция при кризи Кристалина Георгиева присъства на заседанието на правителството. Обсъдени са били действията за представяне на нейната кандидатура в следващия състав на Европейската комисия като вице-президент и като върховен представител на Европейския съюз по въпросите на външните работи и политиката за сигурност. Шансовете ни не са никак малки. Имаме своите шансове като страна да се преборим и за поста вице-президент и за върховен представител. Служебният премиер е изпратил писмо до Сергей Станишев, с което го моли партията на европейските социалисти да подкрепи кандидатурата на Георгиева. Призовавам го да съдейства за тази изключителна възможност българин да вземе един от най-високите и при това ключови постове в Европейския съюз. И оставаме отворени за по-нататъчни разговори и диалог с него при необходимост. Но ние като българи смятам, че трябва да направим това усилие без оглед на партийната принадлежност. Мобилизираме всички български евродепутати без оглед на това към кое политическо семейство принадлежат.